Проучване на Българската стопанска камара показва, че компаниите в България очакват 2014 да бъде по-добра за икономиката. Макар че 39% от бизнесмените предвиждат застой в икономиката през следващата година, анкетата показва наченки на оптимизъм. Всеки трети очаква възстановяване на растежа над 1,5%. Задълбочаване на кризата предвижда всеки четвърти, докато през миналата година песимисти са били половината от анкетираните. Фирмите разчитат на европарите, за да разработват нови продукти и услуги. Около 59% имат намерение да кандидатстват с проекти по европрограмите. Бизнес-плановете на фирмите предвиждат и разработване на нови продукти и услуги, търсене на нови пазари, както и увеличаване на производството. Запазва се обаче високият процент на компаниите, за които икономическите условия в страната са се влошили. Това са 53% от компаниите в България. А според 23% условията не са се променили. Действията на управляващите за преодоляване на кризата са оценени негативно, като най-много негативи събира правителството. Само 17% от анкетираните пък смятат, че са необходими предсрочни парламентарни избори веднага. Според 44% е разумно предсрочните избори да бъдат през 2014 година, заедно с тези за Европейски парламент.